Какво сте пичове? Аз съм Deadpool. И днес ще играем Euro Truck Simulator. Трети епизод. Нека стягаме коланите и да започваме. Така. Сега. Ще си караме с Госто. И ще му добавим един мод, който сега ще го намеря. Абе, там с колата. Опи, това ще добавя, защото е яко. Това. И това ще добавя, защото е яко. Кола. Ето я колата. Така. И започваме с Госо. Сега ще започнем с бързи доставки, защото един в мултиплеера джихаджист ми вледна с фуен челадас челно в предницата и сега виждате какъв е резултатът. Мишката напред. А надявам се да ви харесва културата, която съм си взел. Майко... Оха! Кошка... Реношчика! Майко... Аме... Оу, ай, ние трябва да довършим доставката. Май някой ще сменя профила. То няма смисъл. Няма смисъл. Просто. Не тут. Не, няма шанс да тръгнем. Аз какво направих? Оп, нищо не сте видяли. Не, тук сменяме профила, защото няма как да откажем поръчката и такива неща. Така че, на ново профил. Изтриване. Този менеджер на модове. Ай. Всичко връщаме. И ще сложим някои модчета. Първо това. Това. Скайня. И това ми трябва между другото. Това ще го добавям задължително. Това. Така, навигация. Колата.
DGT. Така, Blue Lights. Така, Green Lights. Опа, това ми е необходимо. Да, готови сме. Какво стана, бе? Айде, прекалено много модове. Спирачка. Тук това е... И да може да ги запаметява. Love me gotch desin navarini erujim svetlini drugi. Извън габаритни. Клаксон. Тих клакс. Тих чистачки. Курс контрол. Така. Контролери. Геймплей.
Вероятно, за оръжие. Сила на спирачки. Малко по-високо. Стабилизатор. Така, нека с... Ага, да, ограничител. Ти бут ли си? Рано изразходване на гориво. Тук е нормално. Български. Добре. Целзи. Литри. Окей. Готови сме. Опа, и ние си имаме. Еми, значи ще закараме тази. Така, нека се станем удобно. 1 км. Майка. Доста ни е спират. Доста силна ни е спирачката. Което не е хубаво. Защото. Не можем да спасим така. Сега тук май трябваше да вляза на заден ход. Ще спирам аз. Аз когато не си я бях закупила, си я бях взел безплатно. Демото и. Айде сега да не станеш той. Ако не го взема на екселенте. Боже. Чуйте, че не съм ял. Сега. Не искам Маджестик, но това е най-високо платената работа.
отвратително.
Thank you.
Плюс 40% ли? Не, ти. Сега да видим колко пари ще ми дадеш. Отлично! Баш, концата. Така, сега. Тук. За дълго разстояние ще сложим. И тук банката какво става? Нищо не става! Скания. Открил съм на едно искания. Искам да видя какво има тук за скания. Буклук, буклук. О, яко. Добре, този. Те са хубави. Добре. Този е хубав. Е, това е нашата първоначалната скайна. Ого! Мале, мале! Я да я видя отвътре! Oh!
Сега така, леко технично. Технично, нагледно технично. А тя де вида тази? Пайма да я гледам от утре. Напусни, я да погледна така, мога ли да взема от банката ни 100 000? Ей, не мога да взема сега 50 000. Ей. Я видим какво имаме. Това, защото ми трябва пари. Трябва ми яко пари. Добре, това ще последна доставка за днешния клип. И това ще и с него. Спирачката. Малко да е фитнес през предния.
значително. Остават ни още 105 км. Ай, 106. Приготвил съм ви още един анбоксинг, обаче той е малко така по-легничко. Направим пак същата схема. Е, много хубаво ми го постави. Дай да видим къде е. Ай! Оп, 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 оп. Видях перфектното. Thank you.
ще е малко сложно. Как зацепи на едната страна и край. Зацепи и се отказва. Ще пържим на много. Добре, така. Зацепи. Оп, оп. Така, изключваме, хоп. И сме готови! Нека видим сега колко пари и колко експи и пощо. Да, да бъде това! Тук моля да взема нещо? Не. Знаете ли какво? Че го изплатим? И... Те вземат, че те берат някъде пари. По-скоро ще изчакам да мога да взема 400 хиляди. След това ще взема още 100 хиляди. Ще си купа Ласкания. Аз паска. Ще си купя първото вълво, ще го намакса на всякакви неща там. И останалите пари ще си апгрейдна гаража. И ще купи още два, още два камиона. Един, два камиона. Ага. И ще ги дам на някакви хора да ми носят пари. И така. И аз бях Дедбул. И... Ще се видим в следващия клип.